Името ми е Станислав Самас. Станислав, приятно ми. Знаете ли ни като такси компания? Виждали сме реклами, да. Реклами в TikTok, Instagram? В TikTok. Да, те са доста забавни. Значи това искам да чувам. Интерактивни. Това смятам, че е нашата сила. Пак казвам. Доста хубаво върви. Да кажем на нашата аудитория, караме в ограничението. Да. Ако може да разкажете нещо повече за вас, откъде сте, къде учите? Ние сме си тук в Пловдив. Между другото, една моя приятелка ми разказва, че доста често е звъняла точно на тази компания. Често е използвала това такси. На 18 сме и двете. Сега ще имаме бал тази година, да. Супер. Къде ще ви е бал? В Тримонцум ли? Не, на Новотела. Супер, то там даже е по-добре. Според мен е по-добре. И според мен, защото е някакси по... по-ново изглежда, по-така отвън, особено за снимка. Да. Какви са ви плановете за след това? Давай, говори ти малко. Няма планове. Ние май за това се съгласяваме да се качваме. Да. Що да не? Добре, в града ли ще оставате или смятате да ходите другаде да учите? Ще учите ли въобще след това? Няма да оставаме в този град, но в България като цяло. Защо? Какво му е на града, искам да питам аз? Има си нужда малко от разнообразие. Така е, съгласен съм. Аз бях в София, учих там, но смятам, че Пловдив е по-добре от София. За живеене? За живеене, да. Това е така. Но пък за учене, може би, чисто кариерно да започнеш от някъде, имаш повече възможности. Така е. Ми е интересно на вас, харесва ли ви тази работа? Коя работа? С социалните мрежи. На мен лично ми е любимо това нещо. Наистина. И смея да кажа, че без проблем мога да откарам и по 14 часа да работя. То гордо от днес, че е нещо такова. Нещо такова е днес, да. Рано, най-вероятно ще сме до поне 12:30 часа, така че... Леле, те споменаха, че днеска ви е доста ангажиран ден. Да. Благодарим много, че участвахте. Приятна вечер желаем. Беше ни много. И да ни последвате навсякъде. Добре. Чао. Чао.